правим основни ремонти на 13 спортни площадки и изграждаме 3 нови спортни игрища. Най-големият от тях е скейт парк в Надежда, той се намира в Северния парк, вече се изгражда. Общият размер на инвестициите в спортни обекти е 2,6 милиона лева. Над 56 милиона лева са средствата заложени в сектор екология. На финала са проектите ни за безплатна подмяна на печки на дърва и въглища с екологични варианти, като тези проекти се финансират по оперативна програма Околна среда, както и програма LIFE на Европейската комисия. Над 13 000 са новите уреди, които вече сме монтирали до момента и смяната продължава. Отварям скоба, за да кажа, че сме подали документи за следващата оперативна програма, новата оперативна програма, която да продължат тези важни за качеството на въздуха обекти в града. Големият акцент в зелените проекти тази година е цялостното реновиране на междублокови пространства. Това е така добре познатата програма за кални точки, изграждане на паркинги и зелени пространства в кварталите на града. Тази година успяхме да пренасочим близо 9 милиона лева европейски средства за нея, с което разширихме чувствително обхвата и отделно от това имаме заложени и средства от бюджета на общината. Предвиждаме изграждането на 2 нови парка. Част от парка в Младост, така наречения Пъмп парк, както и един парк в Красно село, са проектите по програмата София избира зеленото, която беше за финансиране на граждански проекти. И отделно залагаме и средства за строителството на парка в Младост, чийто проект вече е готов. Надявам се в скоро време да го представим пред вас. Планирали сме изграждането на градината Татяна Лолова в Слатина и част от реконструкция на парк Геомилев, по-специално изграждането на туалетни в парк Геомилев, по искане, разбира се, на гражданите. Продължаваме с рекултивацията на 2 стари депа, Суходол и Долни Богров. Развиваме мощностите на завода за преработка на отпадъците. Там имаме инвестиции в модернизация на инсталациите. Закупихме нова почистваща техника и подготовката на проектите за нови инсталации, които да преработват едрогабаритни и строителни отпадъци, които София генерира. Това са много важни проекти. Тази подготовка обикновено изисква доста време, но ние сме на финала, така че залагаме средства да подготвим тези проекти. Това са наистина изключително важни за града и за управлението на отпадъците проекти. Много голяма е инвестиционната ни програма в област култура тази година, близо от 30 милиона лева. Част от тях са средствата, европейските средства за реставрацията на минералната баня в Овча купел. Там имаме и собствено финансиране. Сградата е паметник на културата, изцяло пълна реставрация тече в момента, както и за основния ремонт на театър София, който също напредва, и културния институт Средец. С собствени средства осигуряваме нова сценична техника на театър София, процедурата вече е обявена, както и техника в Центъра за съвременно изкуство Топлоцентрала. 8,6 милиона са инвестициите в нова техника и ремонти на общинските болници и ДКЦ-та. Знаете, че имаме собствена инвестиционна политика в общинското здравеопазване, както и средства за подкрепа на общинските болници като дофинансиране, благодарение на което и в кризисните години те успяват да постигат добри резултати. За тях сме заложили 8,6 милиона, а близо 3 милиона лева залагаме за реконструкции на социални домове. Това са предимно домове за възрастни хора, както и домове за хора с различни проблеми. И на последно място, но не по важност, ще се спра на инвестициите в сигурността на гражданите.
близо 2 милиона лева отделяме за разширяване на системата за видеонаблюдение и оборудване и развитие на аварийната дейност. Отделно 7,5 милиона тази година инвестираме в различни инфраструктурни проекти по пътна безопасност, изграждане и ремонт на улично осветление, нови светофарни уредби и, знаете, 5-те камери, които предстои да предоставим на пътна полиция, на Министерството на вътрешните работи, по-специално на пътна полиция, за по-сериозен контрол за скоростта по улиците на София. Това е в най-общи линии представянето на приоритетите и средствата, които залагаме в бюджета за тази година. Наистина апелирам към общинските съветници от всички политически сили. Днес внасяме проекта за бюджет за 23-та година в Столичния общински съвет. Ще го представим публично, ще го обсъдим с различните партньори, въпреки че е необичайно времето. Лято е, август е, но ние ще направим обсъждане както с социалните партньори, синдикатите, работодателските организации, така също и с неправителствени организации и граждани. Но все пак имаме и съкратени срокове. Има срокове, в които Общинския съвет трябва да разгледа и надявам се да приеме този проект за бюджет, защото общо взето времето е такова, в което трябва да започнем подготовката за следващия проект за бюджет за 2024 година. Разбира се, той ще бъде финализиран, може би и променен от следващия кмет и следващия негов екип. Заедно с проекта за бюджет, тази година, както казах, необичайно, но внасяме и отчета за 2022 година. Има и нещо добро в това огромно забавяне. Ако мога да се пошегувам, това е, че всъщност отчета беше напълно готов и можехме да стъпим на него при разработването на проекта за бюджет за 23-та година. Така че с няколко думи, господин Барбалов, буквално с няколко думи ще се спре на отчета, след което, разбира се, ще отговорим на ваши въпроси. Заповядайте, Ричко. Благодаря само малко и за процедурата, ако мога да кажа. Реално тече срока, в който кмета на Столична община трябва да внесе бюджета за календарната година. Той е свързан с публикуването на държавния бюджет. В рамките на този срок днеска кмета ще внесе бюджета, след което също в рамките на срок, който определя закона, ще бъде проведено и публичното обсъждане. Затова го правим на 29-ти. Това е на практика крайния срок, който ние трябва да проведем, е публичното обсъждане. Така че на 29 в 2 часа първо ще направим публично обсъждане за отчета за касово изпълнение на бюджета на Столична община за 2022 година, който също ще бъде внесен днеска, а от 4 часа ще започне обсъждането на проекта на бюджет за 2023 година. На 29-ти говоря. На 29-ти, 2 часа, 4 часа. Като нали, това, което е пак, нали, да извлечем някаква полза от малко конфузната ситуация, в която цялата държава сега се намира, е, че не малка част от нещата, които ще видите в проекта на бюджет за 23-та година, вече са в напреднал етап на изпълнение, някои дори са изпълнени, защото просто животът е нещо, което не спира заради някакви административни пречки. И не случайно беше много важно, че Общинския съвет подкрепи, бих казал на практика единодушно, списъка с капиталовите обекти, по които общината работи през изминалите месеци. И само още една тема да направя като препратка. Това е свързано с един процес, който се развива през този мандат, и той е свързан с финансовата децентрализация. Ако обърнете внимание, ще видите, че голяма част от обектите вече се изпълняват от районите. По-специално строителството на детски градини до голяма степен е в правомощията и в отговорността на районните администрации. По някои от ключовите проекти, както този за тротуарите, 30% от дейностите се възлагат директно от районите, там където те преценят. Също в списъка за обекти, който беше гласуван от Общински съвет за приватизация, специално беше подчертано, ние също го спазваме изрично, 30% от приходите да отиват директно в районите, да могат да се изпълнят по обекти, които те предлагат, съответно те изпълняват и те отговарят за тях. Така че това е един много важен процес, който се развива последните
години и мисля, че всички виждаме, че все повече неща са в ръцете на районите и те ги изпълняват, къде успешно, къде нали, по-малко успешно. И още една тема, свързана с общинската собственост, също до голяма степен управлението на общинската собственост, отдаването под найма, контрола също вече изцяло в районните администрации, което в крайна сметка мисля, че много от хората желаяха да го видят. Нещо за отчета. За отчета имаме естествено отчет. Миналата година бюджета на Столична община беше 2 милиарда 166 милиона. Да благодаря за поправката. Като държавни делегираните дейности бяха в размер на 766 милиона лева. Тази година имаме значително увеличение в държавно делегираните дейности от два основни източника. Едното е увеличението на заплатите. Знаете, продължава увеличението в сектор образование за поредна година, което е много добре, защото тези хора, които работят там, имат нужда от възнаграждение за техния труден, техния нелек труд. А другото, което е разлика спрямо първоначалния бюджет, това са също допълнителни средства, които са предвидени от държавния бюджет за градски транспорт, защото, знаете, през корекцията миналото лято в бюджета бяха гласувани допълнителни средства за столичния градски транспорт, които също тази година намират място и в държавния бюджет, но ги нямаше в първоначалния бюджет, който беше гласуван от Народното събрание. Собствените приходи миналата година имаме на малко над 100% изпълнимост на собствените приходи от данъци и такси. Ще видите подробности на публичното представяне, както и в информацията, която днес ще качим на страницата на Столична община. Отново казвам, това беше в най-общи линии, така че ако искате да се спрем на нещо по-подробно, аз не се спрях на държавно делегираните дейности, които са заложени в бюджета, но вие ги познавате добре от държавния бюджет, това всъщност средствата за училищата, детските градини, за социалните дейности, за медицинските сестри. Така че предстои обсъждането. Може малко да ни дадете срок, например, Филип Кутът, когато очаква да е готов, казвате, че скоро се очаква между Симеоновото и Черни. Да, очаквам есента, т.е. преди зимата, да бъде пуснато движението. След 15 септември? Със сигурност ще бъде след 15, но там знаете, че дейностите не пречат на движението, тъй като това е пробив, това е изцяло нов булевард. Той не засяга съществуващите. Там, където засяга именно на Симеоновско шосе при Геме Димитров, ще бъде завършено до 15 септември, ме увериха моите колеги. Така че се опитваме до 15 септември да облегчим навсякъде максимално движението. А вече обектите ще... Там също очакваме до 15-ти да пуснем движение. Както и на Княжево, както вече казах, при реконструкцията на релсовия път, но там знаете, че в участъка на споделеното движение всъщност се засяга и настилките, така че там ще бъдат изцяло реконструирани настилките и пуснато движението за автомобили. А в момента къде ремонтите създават най-добре безпокойство с трафика? Това, което виждате камерите? Август месец е малко по-спокоен от гледна точка на движението в София, но въпреки всичко София е огромен град, така че навсякъде, където има стеснение, се създават неудобства, включително, доколкото разбрах и вие сте минали по улица Раковски, там се реконструират тротуарите, но за да се реконструират тротуарите се налага и леко стеснение в движението. Имам уверението, че всички те ще приключат до 15 септември, когато вече се връщат учениците и движението в София става много натоварено. Нещо много обължилките, където има съобразната инспекция там? Ежедневно се прави инспекция, след обяд се приема работата от деня, за да почне фугирането. Моите колеги са на място, надзора е на място, ежеседмично и публични проверки правим, така че ще ви поканим и тази седмица. Или инженер Джоргов, или аз ще ви информираме, но като цяло върви пренареждането. За мен, както и за всеки един софиянец, е важно качеството, важно е това да не се получи това, което стана при миналото нареждане. Надявам се, заради новия метод на нареждане, макар че
не беше одобрен изцяло от НИНКН, но поне това, което е одобрено, да ни даде тези гаранции.